Здравейте, скъпи зрители на каналите на DMA и Нова Спорт. Ще бъде обявено военно положение. Супер битката на живот и смърт между националните отбори на домакините Германия и Испания. Днешният двубой, който ще противопостави тези две суперзвезди Дирк Новицки и Пау Гасол. Това ще бъде колосален сблъсък за тези два състава. Който спечели, продължава напред, който загуби, се прибира вкъщи. Дирк Новицки, тройка, успява! Страхотно начало на двубоя за Дирк Новицки. Страхотна борба за Гасол. Каква забивка през човек! С страхотен авторитет Пау Гасол дава тон в нападението на Испания. Той е 5 секунди до края. Бензинг успява! 20/18, какъв завършек на тази четвърт за Германия. Каква експлозия в стрелбата от далечно разстояние. Първата четвърт изключително оспорвана. Завършва с 2 точки аванс за Германия. Фернандес към Ривас. Успява. Шрьодер към Вайс. Залата се запали в този момент. Вижте тази красота. 2 точки разлика. Страхотен двубой. Решителен стреля, но Вайс е сам. Още един алейуп. Новицки. Крачка назад. Класическо изпълнение за Дирк Новицки. Миротич от тройката. Далечина. Какъв блок от страна на Гасол. Първото по време в сблъсъка между Германия и Испания. 38/41. Какъв пробив на Шрьодер! Каква забивка сега! Пау Гасол. Сам на тройката Родригес. Серхио Родригес с страхотна тройка. 12 точки е предимство на Испания в края на третата четвърт. Стрелба от Юи. Тройка. 13 точки. Невероятна стрелба от страна на Серхио Юи. Дава цялата свобода на света Крис Флеминг на своите играчи. Имат зелена светлина за това просто да стрелят. Срещу двама защитници затварят го в капан. Той успя да се освободи. Каква стрелба! Невероятна игра от страна на Серхио Юи. 6 минути и 37 до края. Все още нищо не е решено в този двубой. 53/65, 12 точки, предимство на Испания. Уолт със страхотен пробив. Невероятна игра за него. Отлична игра, каква забивка! Пол Ципсер, без симпатия към ринга на Испания, дига зрителите в Мерцедес-Бенц арена на крака. Серхио Юи връща тези 2 точки. Шрьодер от тройката успява! Успява Дерик Шрьодер. 7 точки разликата между двата състава. Миротич, крачка назад и успява. Феноменална игра от страна и на Миротич. Сам е в дъното и успява! Нова тройка за Германия. Невероятен развой на събитията в последните 5 минути от двубоя. Малдо Ло, кой би предполагал, че дебютанта за Германия ще направи такъв двубой днес? Най-доброто от европейския баскетбол успяваме да видим в тази среща. Бързо нападение. Към Ципсер. Може ли да завърши? Да, успява. 66/70. Към Родригес. Крачка назад. Стрелба от тройката и успешна. Испания успява да добави 3 точки към своя актив. Шрьодер с обръщане към Новицки. Стрелба от тройката успешна. 69/73. Страхотни 3 точки за Новицки. 4 точки разлика, една защита им трябват сега. Флеминг иска още агресия от страна на неговите играчи. Максимално дълго нападение за Испания, разбира се. Родригес. Срещу него е Плайс. Родригес. Крачка назад. Стрелба неуспешна. Борбата е за Германия. Шрьодер. Сам.
Стрелба от тройката за Малдо. Успешна! Германия успява да вкара и тази тройка. Какъв двубой! 3 тройки след тайм-аута. 72 на 73. Една точка разлика в този невероятен сблъсък. Невероятна игра! Изключителен поглед върху играта от страна на Денис Шрьодер. Класически подход за поинтгарда. Атакува през центъра на терена и се опитва да потърси своите играчи по периферията. Спряха Серхио Юи. Нека да видим Серхио Юи какво ще ни предостави от линията за наказателен удар. Успява при първия си опит. Стрелба и успешна. Първи фаул. Шрьодер от фаула. Сто процента от линията до сега. Успява при първия. Успява изнасянето на топката. Ето го и този фаул. Много важни стрелби от фаула. Серхио Юи отново на фаула. Не трепна. Успява и при втория. 3 точки отново. Шрьодер. 7 и 9 до края. Ранен заслон. Стрелба от тройката. И да, успява. Невероятно интелигентна игра от страна на Шрьодер. Ще изпълни 3 фаула. Ключов момент от двубоя. 3 секунди и 80. Шрьодер успя да стигне до линията на тройката, да изстреля топката и в този момент да бъде фаулиран. Пау Рибас докоса го в последния момент. Познаха и зрителите в залата. 3 фаула. О, какъв момент за Денис Шрьодер. Един по-малко. Остават още 2. И втория е вътре. Германия е близо. 3.8 за Испания да се завърнат в матча, ако Шрьодер вкара и този фаул. Няма тайм-аути. Стрелбата е неуспешна. О, какъв момент! О, какъв момент за Денис Шрьодер! Испания продължава напред. Какъв момент от матча! Денис Шрьодер не успя да вкара третия си опит. Испания продължава напред. 76 на 77. В невероятно представление на европейския баскетбол. Какъв двубой! Невероятна битка между Германия и Испания. Изключително джентълменски спор между двата отбора. Изключително коректен, с много сърце, с много душа и от страна на двата състава.